Здравейте от мен на Цит Слайм. В този клип ще ви покажа модове в Minecraft. Ето вижте. Първо новата мина. Така. Новото блокче. Казва се Endium и ето Endium кристал. Така изглежда. Така. Да преминем към новите мобове. Така, първо е Fairlander. Ето го. Така, Ender Golem. Така, това е Дядо Ендер. Класически ендермен. Тези са такива Wonder, т.е. пътуващи. Мистериозен ендермен. Ребел Файрлендер. Кой ще победи? Да, познай си. Water. И Ender Minion. Така. Така. Този ендермен с сини очи. Мистериозен ендер миньон. Титан. И ендер гвардиан. Които стрелят стрели по нормалните ферлендери. Добре, така това беше с мобовете. Така, нека сега ще ви покажа броните. Да, скорост и скачане. Така. Опа. Значи, когато си взема Nightfall Armor, изглеждам така. Също с Rebel Fairlander Helmet. Така, махаме го и слагаме на негово място Nightfall Helmet и мога да гледам нощна визия. Ще ви покажа. Ето. Така изглеждам така. Така, това беше с костюми дрехите. Тези хвърлят огнени топки.
са огромни огнени топки. Мога да ги хвърлям по селото. Мога да хвърлям малки топчици също. Така. Това е Invisible. Сега би трябвало да съм невидим. Да, Invisible. Така. Това е Regeneration. Така. Organ. Добре. И това беше всичко от този мод. Ще очаквайте как да си изтеглите мод и още модове. Довиждане!